Здравейте, граждани! Настъпи мигъла, в който трябва да се изправим срещу този митичен отбор на Nottingham Forest. И в този епизод на Ситикаста ще ми гостува Станислав Рангелов. Здрасти, Ройска, как си? Здрасти, добре. Това е първият двубой от Висшата лига, който ще трябва да се изиграе през седмицата, за който почти забравих. Двубоят ще се играе на нашия Етихад от 21.30 на 31 август. Това е 2 часа и половина преди да затвори трансферния прозорец, което ще бъде доста интересно. Предвид това, че Nottingham са се взели отбор, чии са с резервите, но за това ще поговорим малко по-късно. Като нищо, докато се изправят срещу нас, може да имат още някое ново попълнение. Но да започнем оттам, на теб, чисто така, как да кажа, фенски, липсваш ли ти през всичките тези години Nottingham Forest за Висшата лига? Ами, липсваше ми от гледна точка на това, че съм ги гледал от миналия век. Те и много други отбори ми липсват от 90-те години, когато започна да гледам английското, като Sheffield Wednesday, Oldham, Swindon и Notts County дори, но това са години, в които няма да се върнат скоро. Те и отборите в Висшата лига бяха 22 на времето. Nottingham Forest са малко по-особен случай тази година. Ние си изправихме вече срещу един от новаците, Bournemouth, сега това е втория. Nottingham Forest успяха да влязат по един доста интересен начин. Миналия сезон преди Корда бяха в зоната на изпадащите, даже ако не бяха и последни. И направиха нещо, което мога да се каже, че изпревариха развитието си. И тая година Висшата лига се наложи да си купуват нов отбор буквално и преносно. И даже четох едно интервю на треньора им, който каза, че до края на сезона ще гледа да вземат поне още един, понеже са и малко. Но те реално нямат никакъв отбор, защото миналия сезон играха с, значи, поне половината им отбор в Championship беше от хора, които ги бяха взели под наем. И сега, когато влязоха в Висшата лига, на практика се оказаха без отбор почти. Реално само един или двама имаха. И на тях им трябва отбор, че даже два. И си пазаруват хората. Нямат друг избор. Те нямат никакво време за обиграване и за изучаване на схеми и тактики. За мен Bournemouth са един от сигурните изпадащи. Втория сигурен изпадащ за мен са Nottingham Forest. Но като гледам на къде вървят хитрите лисици, може и те си ходят. Така е от шампион на Англия преди 5 години, вече в борбата за оцеляването. Това е положението. Все пак заговорихме наистина доста за тези толкова нови играчи. Принципно, когато стане покупка на толкова много играчи, това е нещо, пречи изобщо на колектива. Само че тук в случая Nottingham Forest просто то колектив не остана. Няма колектив. То колектив е всъщност. Буквално не остана и това е все едно да те приемат студент, примерно, някъде. Отиваш в коренно различна среда и изобщо никой не познаваш и те първа трябва, нали, да се напасваш с нещата. И все пак ще се опитам да изчета играчите, които закупиха, кои закупиха, кои взеха като свободен трансфер, кои под наем с опция за закупуване. Сега, естествено, за някои от имената няма да ми се сърдите, защото за първи път изобщо ги чувам. Как се произнасят, никой не знае. Особено ме е интересно как колегите от Диева ще ги назоват, защото те обичат така да се вкарват нещо различно. Но от Wolverhampton, Морган Гипс-Уайт, английският младежки национал, мисля, че вече може да бъде повикане в мъжкият отбор, защото наистина показа доста сериозна игра. Миналия сезон беше под наем в Фулъм, мисля, че беше. Там направи доста стабилен сезон. И се завърна, като се имаше предвид, че ще взема повече участие, както примерно беше Армандо Броя в Саутхемптън. Сега все още си е в Челси, но нека не забравяме, има още 2 дни до края на трансферния прозорец, така че като нищо може да отиде отново под наем някъде. Говоря за Армандо Броя. Така че Морган Гипс-Уайт беше закупен за една много сериозна сума, която може, ако се изпълнят всички клаузи, да достигне 40 милиона само за него. Така. Хуан Ю Джо или нещо от сорта от Бордо. Ремо Флоер или Флоер, както и да е, от Аталанта. Емануел Денис от Уотфорд, които изпаднаха. Шику Куете, изключително забавно име. Любимец на жена ми, който където и когато и да се пусне матч,
поради една или друга случайност, когато тя е тук, той играе. Така че ще и кукуете в сряда, като гледаме мача, отново най-вероятно ще го чуе. Той идва като свободен трансфер от Кристал Палас. Орео Мангала, но както всички в България, ние ще му казваме Орео Мангала, който идва от Штутгарт, Джеси Лингард, а.к.а. Лингардиньо, който предпочете Nottingham Forest пред офертата на West Ham, където играваме далеч сезон под наем. То беше първата половина от сезона, беше доста добре, или как беше, забравих вече. Май по-предния сезон играе втората половина, миналия сезон търкаше пейката, и така се му изтече договора. Общо взето пропиляха таланта на момчето. За жалост, това е истината. Но той предпочете офертата на Nottingham Forest, там ще играе за доста, доста, доста сериозна заплата. Луис О'Брайен от Хъдърсфилд, още един от Хъдърсфилд, Хари Туфоло, Брандън Агюлера или Агилера, Агилера ще е много сериозно, Уейн Хенеси, резервният вратар от Бърнли, Неко Уилямс от Ливърпул, Омар Ричардс от Байер Мюнхен. Само забележи от къде се взимат играчи, нали? Няма проблеми от абсолютно всякъде. Муса Никиате или нещо от сорта от Майнц 05. Джулиен трябва да е Бианконе от Труа, това е наше момче. Диан Хендерсон от Манчестър Юнайтед, който е под наем. Тайво Аванюи от Юнион Берлин или нещо от сорта. Като това не са всички, естествено. Продължаваме с този, който щяхме да взимаме ние, левия бек от Атлетико Мадрид. Да, под наем с опция за закупуване. Така че, както Ренан Лоди се казва играча, бразилец, както изведнъж беше спряган за трансфер в Ман Сити, се оказаш в Nottingham Forest. Това е положението. И все пак е по-добре да отидеш в някой тим от английската висша лига, отколкото да седиш в Атлетико Мадрид. Явно, нивата са различни. Та какво мислиш ти за всички тези 1800 трансфера? Общо са 18, но, както казах, най-вероятно ще закръглят на поне 20. Има време. Както казах в началото, те имат нужда от доста играчи, защото целият им отбор от миналия сезон се изпари, след като им изтекал договор за наем, така че ситуацията е малко особена и от една страна е оправдана, сега доколко ще се сработят, малко ме съмнява, но те са длъжни да опитат така, защото ако не го направят това нещо, със сигурност са пътници, но аз лично не виждам как ще оцелеят, честно казвам. Колкото и добър треньор да е Стив Купър, просто не ги виждам. Всичко сме виждали в Висшата лига, защо пък не да се спаси са точно един такъв отбор, който е буквално сглобен за един месец, а или нека за два месеца, но те вече записаха победа, така или иначе, победиха West Ham, завършиха наравно с Everton, сега естествено има премного мачове, които да се изиграят до края на сезона, сега сме още в началото. Може би това ще бъде една доста сериозна проверка, доколко те изобщо са се научили имената, за разлика от мен, защото явно не съм ги научил все още. И когато ще се изправят срещу нас в сряда, дали изобщо ще могат по някакъв начин да се противопоставят на Ман Сити. То по принцип, който отбор да се изправи срещу нас, не мисля, че от този матч им зависи сезона или нещо. Матчът срещу Кристал Палас беше особено интересен стил. Този път дори не играха по-добре от нас и пак ни водеха. И аз вече се бях отчаял, че ще мога да ги биеме, но вече си имаме един голям талисман, така че те първа започват интересните моменти и само мога да кажа на тези хорица, които преди сезона разправяха, че той ще трябва да се провали. Просто да ходят да се спият някъде и друго някакво не кажат. Сега винаги има такива, които гледат по-скептично на даден трансфер, но както доста пъти съм го казал, ще се потретя, попетя и там без значение кой път го казвам, но за мен това е бъдещето. Ерлин Халанд, Мбапе и Фил Фодън. Един от тях ще дига поред златни топки. Хубавото е, че двама от тях играят в Ман Сити. Най-хубавото е, че един от тях си е изцяло наш продукт. Ерлин Халанд може би до някъде и той така се брои заради баща му, знаеш много добре. Хубавото е, че пък все повече играчи, които по една или друга причина са свързани с Ман Сити, идват в Ман Сити. Говоря за Серхио Гомес, който
всъщност е фен на Ман Сити, благодарение на по-големия си брат. И той също се присъедини от Андерлехт. Ще видим какво ще случи с него. Взехме го като заместник на Зинченко, който взехме изключително тънко и продавахме така да доста добра цена на Арсенал. Нищо против, ще ми липсва лично на мен, но пък мятам, че беше крайно време да му се даде това поле за изява, което със сигурност в Арсенал ще играе доста повече мачове, отколкото в Ман Сити. Той едно, че ще играе повече мачове, второ, че реално той не е паляв бек. Той сега и Серхио Гомес разбрах, че се изявява като полузащитник по да. Принцип, но все пак от известно време си играе като ляв бек и според мен мисля, че ще се справи по-добре. А и в крайна сметка аз такъв трансферен прозорец, откакто се помня, не знам да сме имали перфектен трансферен прозорец и въпреки всичко се намират хора, които да недоволстват, но това си е, всеки си преценява и си има различни виждания за нещата. Аз съм доволен и за това, че продавахме Жезус, защото колкото и добре да се представя, ако ще и да затмине Тиери Анри в Арсенал, просто в Сити нямаше какво да направи повече от това, което беше направил. За Стърлинг ще си замълча, защото го уважавам като това, което е направил за отбора, но просто ще си замълча за последните му изстъпления, но така или иначе взехме много добри пари за всичките, особено за Зинченко, който го купихме за 1 700 000 и го продаваш за 30 плюс 2. Между другото, Алварес също мисля, че ще се развие добре, има много хляб в него. Този сезон ще е доста тежък и ще има възможност за изява на достатъчно хора. Кансело нещо започва сезон колебливо, според мен има нужда малко от почивка. Сега мисля, че в сряда, че ще пусне Серхио Гомес и Алварес като титуляри, така си мисля поне. Твой любимец Джак Грилиш може да започне, ако е и ако се е оправил. Поред мен, като започне световното първенство, мисля, че трябва да натрупаме максимален брой точки, защото след световното не се знае кой в каква форма ще е. Единственото хубаво е, че Норвегия не участва. Но предполагам, че Белгия ще стигне поне до четвърт финал, което не е много добре. Иначе за мача с Форест очаквам да ги биеме с 3 гола, примерно. Не мисля, че ще ни създадат кой знае какви проблеми, въпреки че всичко се случва, нали? Но се надявам малко въззащита да се стегна, защото започнахме с контузен Лапорт. Аки сега се контузи и той. Очаква се да се върнат до месец, но и Стоунс не е нещо в час. Диаш и той не е навлязъл в ритъм напълно. Така че се надявам все пак следващия няколко матча да направим няколко сухи мрежи, защото започват един маратон в Шампионската лига, а матчовете започват още на 6-ти. Поради това, че световното започва на 20 ноември и те до тогава трябва да са свършили и защото септември-октомври ще е някакъв луд маратон, ми се струва. Така е, да, наистина. Започва... Е луда надпревари машин филм. Да, започва много сериозната гонитба. Лошото е, че точно нашите силни месеци, ноември-декември, няма да играе. Ами ние имаме и други силни месеци, март и април, а те ще са много сериозно изпитание за края на шампионата, така че ако си запазим традицията март и април да имаме силни месеци, след световното не се знае нищо, така че този сезон ще е много странен и още е прекалено рано за каквото и да било. Както всеки уважаващ себе си български футболен треньор ще го каже, аз играем матч за матч, това е истината, играем матч за матч и каквото стане накрая. Сега, принципно, аз за това задавах този въпрос толкова отдавна вече във времето, че сега се присетих. Представи си, че Nottingham Forest гостуват на Etihad след сумати години извън на Висшата лига и победят шампиона. Това ще бъде толкова сериозен тласък за тях като отбори, като индивидуалности, че, както се казва, може да им реши сезона. Но пък, ако загубят, както по принцип се очаква да загубят, няма да е някаква кой знае каква драма. Въпросът е, че според мен ще излязат и ще покажат това, което умеят. Никой не знае какво умеят, защото никой не ги е виждал тези играчи да играят заедно. Така че ще бъде... Да, те сигурно ще излязат мотивирани, но мисля, че вече е време да започнем мачовете си през първото по време по-отговорно, защото срещу Нюкасъл и особено срещу Кристал Палас от доста лежерен и налеп начин допускаме да ни вкарват някакви голове, които са съвсем ненужни. И мисля, че ако излезем
както също Борнемут, 2-3 гола на допочивката и матчът е решен, така че... А след това имаме кръг в събота и се почва в сряда събота и период, който е хубаво да си решаваш мачовете до повремето, ако можеш. Точно, до повремето да можеш да спестиш малко от горивото. Дори аз мисля, че нашия нов Стефчо Ортега, няма да е лошо да го видим вече на вратата. Също един Форест, защо не? Едва ли не, но ще видим. Аз, да, може да го пусне предвид пак изцепките на Айдерсон срещу Кристал Палас. Просто за мен. Първият гол беше негов при 0 на 2. Нещо друго може да го зачете този гол и ставаше много интересно, така че... Правят се грешки в началото на сезона, това е факт. И Стоунс, и той, че и Рубен Диеш. Дано наистина сега като зачистят мачовете да навлязат още по-бързо във форма и да ги няма вече тези грешки да бъдат изчистени. И дано пък все по-често Ерлин Халанд да се вкарва хеттрици. Това е. Той да вкарва във всеки матч. По два. Това да не са хеттрици, по два да се вкарва всеки матч. И другите някой, ако се разпише, идеал да ще бъде. Да видим наистина. Ти каза твоята прогноза 3 на 0. Аз смятам, че и една четворка може да им пишем така, за добре дошли. То зависи как тръгне матча, при положение, че Ливърпул с Борнемут правиха някакви рекорди там. При тях е хубавото, че поне това им беше едва първата победа за сезона. Имат да нафаксват. Арсенал за сега държат... Това е временно явление Арсенал на първото място, така че... Той и Лестър беше временно явление при 6 години и със всеки кръг все повече почваха да ме притесняват. Виж, аз лично няма изобщо да се разсърдя. То е ясно, че ние не може абсолютно всеки сезон да станем шампиони. Факт. Но ако някой друг ще трябва... Ако трябва да стане шампион, аз предпочитам да е Арсенал пред Ливърпул или... Не дай се Боже, Ман Юнайтед. Така че смятам, по-добре ще бъде Арсенал пред Ливърпул, пред Ман Юнайтед, чакамо ли и Челси, защото наистина... Мисля, че този сезон ще има малко раничко, и бих искал да ставаме за поне веднъж шампиони за три пъти подред, което си е доста добър рекорд. Така е. А вече по-натам. Така е. Докато се пенсионира Халанд, смятам, че няма да отпустим първото място. Добре, благодаря ти много за твоето участие. Чао. Добре, и бъдете здрави. Чао. Чао.